Здравейте! Казвам се Димитър Димитров и съм режисьор на няколко от филмите, които ще имате възможност да гледате на фестивала. И ви каня да поразсъждаваме заедно върху някои от тях и върху някои общи теми. На първо място искам да ви кажа защо правя филми. Защото ние наричаме това изкуство анимация, но то съчетава в себе си литература, сценарий, музика, звукови ефекти, изграждане на звукова среда, времево решение на историите, умение за разказване, познаване на човешките склонности към истории, към заблуди, към илюзии, на феномените в човешката култура изобщо. Така че режисурата и анимацията е едно съчетание от, или би го нарекал, цялостно животознание и нищо по-малко. Тя не познаваше родителите си. Отгледаха я в дом за изоставени. Всъщност темата за войната винаги ме е вълнувала, но като същност, дори като природно явление. Всъщност човешкото спокойствие като че ли е вредно за ритъма на природата и периодично то бива нарушавано покоя, който човек сам си изградил с точно събитието на войната. Огъня, който пречиства. Тоест, представете си, че появили хората на това кръгло кълбе, сложили са огради, построили са си езера, язовири, завъдили са риба, измислили си и Бог, разбира се, по какъвто те си искат образ и подобие, и очакват това нещо природата да го приеме, очакват природата да им чете библиите, да потуши дъждовете, и в този смисъл войната се оказва неизбежно явление, защото, както всички човешки конструкции, това е една съвсем естествена грешка. Благодаря ви за вниманието и се надявам да се срещнем отново в моите майсторски класове, които разсъждавам в дълбочина върху темите, които съм се опитал да засегна. Благодаря ви. Довиждане.